още ли ги чуваш петлите? От 2008 година спортен клуб Байк Триал София организира и провежда редица състезания във Варна, Пловдив, Велико Търново, Ямбол, Бургас и Плевен. Основната цел на клуба е все повече млади хора да се запознаят и да практикуват екстремния спорт. Дисциплината има за цел преодоляването на различни препятствия в градска или естествена среда. Трасета принципно са два вида, изкуствени и естествени. Естествените трасета, това са всички градски, природни препятствия, които могат да се намерят, примерно като ръбове в града, камъни, някъде скали и така нататък. А изкуствените трасета най-често ги правим от палета, от макари, от фарели, от гуми, в различна комбинация, различна подредба се получават съответно доста интересни трасети. От тази година спортен клуб Байк Триал София е приет като член в Българския колездачен съюз. Досега състезания са организирани само от клуба, но има светлина за развитието на този екстремен спорт. Истината е, че спорта е много труден физически, изисква много усилия. Най-малкото, за да се научиш да правиш основни движения, ти трябва също доста голяма издържливост. Също така спорта не е от този тип позиорски спортове, ги наричаме ние, при които се правят трикове. И сме всъщност много благодарни, че тази година успяха да ни приемат като членове на Съюза и вече може да се борим и ние за финансиране от държавата за националния шампионат, както и за други състезания, но както при всеки спорт е много важно да има и допълнително финансиране, спонсориране, за да могат да се правят по-качествено нещата. Преминаването на тези препятствия става с различни движения, включващи разнообразни скокове с колелото. То всъщност не са трикове, по-скоро са техники. Техники, с които преминаваш различно препятствие, така по-правилно мога да ги наречем. И триковете са, техниките са по-скоро скачане на страни с колелото, скачане с засилка вертикално, странично пак. През предна гума има някои доста интересни преминавания, които са определено по-сложни и по-технични. Михаил, Симеон и Крум тренират вече 8 години и си имат любими трикове. Те споделят, че байк триала носи много емоция както на зрителите, така и на самите тях, а началото му е дадено именно в Велико Търново. Първото състезание, което направихме в цяла България, беше ето тук. Търново. Аз лично се кефа най-много да правя сайдхоп, което е една техника, трик, който заставаш странично, споредно до един ръб и трябва с скок да го качиш горе. По принцип на мен, на български, предна-задна се казва трика. Това е засилваш се срещу ръба и първото нещо подскачаш и забиваш на предна гума. След това изнасяш и задната. Момчетата пожелаха на децата да карат повече и да се забавляват. Да правят това, което им харесва, да спортуват. Много е важно и да се забавляват с това, което правят. За траилджиите идващата зима не е край на спортния сезон. Те продължават екстремните си занимания с сноуборд и спортно катерене.